разрешиха използването на далекобойните ракети. И аз лично за себе си съм убеден, че не може да става зад гърба на Трамп. С употребата на Орешник бе ясно казано, че цяла Европа е в обсега. България е белязана с 3 бази. Държавните институции трябва да отговорят. Какви са тези 3 бази? Българският национален интерес в момента диктува неучастие в бъдещите операции в Украйна. Нека започнем първо с това, че щатите дадоха така наречено разрешение за нанасене на удари в дълбочина на руската територия. Казвам така наречено, защото според редица анализатори и според руската страна всъщност говорим не за разрешение, за пряко участие, тъй като украинците нямат възможност да нанасят тези удари сами. Руснаците отговориха с демонстрация на своята ракета Орешник. Как смятате, ще продължи ли да се развива ескалацията в този план или все пак ще има някакво вразумяване? По принцип, конфликта лично аз не го виждам да върви към разрешаване. Не виждам и скорошни преговори, тъй като двете страни, като по двете страни разбирам Русия от една страна и Запада от друга, са с коренно, на настоящия етап, с коренно различни виждания за бъдещето на Украйна. Едната концепция на Запада по принцип е по всякакъв начин да се запази присъствието на чужди съветници, наемници и сега с последната идея на госпожа Калас да разположи 100 000 миротворци от НАТО в Украйна. Всичко това е коренно противоречи на идеята на Русия. Русия държи на целите, реализиране на целите на специалната военна операция, която всъщност в крайна сметка ще резултира, или по тяхно мнение, ще резултира в капитулация на Украйна, разделяне на Украйна, като остатъчна Украйна, ако мога така да се изразя, ще бъде под руски контрол. Независима, нямаща нищо общо с НАТО и под руски контрол. Тоест, и двете страни са съгласни с това, че ще има буферна зона, но докато Русия е категорична в това, че Украйна трябва да бъде абсолютно независима, не свързана с НАТО, и което е главното, без чужди, т.е. миротворческите войски там, ако ги има, то ще бъдат руски. При такава ситуация, създадена, аз не виждам как ще станат преговорите. Как ще седне на масата за преговори. Бъдещето на хунтата на Зеленски е твърде неясно. Той по всякакъв начин се опитва да заангажира западните си партньори. Даже онзи ден, даже вчера, той направи изявление, че желае директно да контактува и решава въпросите с новия американски президент Трамп лично. Не вярвам това да му се отдаде.
Но от друга страна, неясна е позицията на самия Трамп. Докато хвърлената фраза "аз мога да реша нещата за 24 часа", в предизборен план може да има и имаха ефект, в практически план това трудно може да се осъществи и имам чувството, че и разбирането, че с всеки изминат ден Трамп и неговите съветници се убеждават, че това е невъзможно за 24 часа. И в подкрепа на тази моя мисъл е и това, което се случи с администрацията на Байден в последните дни. Сериозен транш военен с оръжие за милиони, стотици милиони долари. Другото, което е, те всъщност най-после разрешиха използването на далекобойните ракети. Всичко това едва ли, аз лично за себе си съм убеден, че не може да става зад гърба на Трамп. Това нещо по един или друг начин е съгласувано. И ако поразсъждаваме малко, ще видим, че тези стъпки последни на Байден всъщност улесняват изясняване на позицията на Трамп. И му дават всъщност възможност за маневри. За маневриране, т.е. за отлагане на категоричното решение. Как ще продължи, вече става ясно, според мен, с използването на така наречената ракета Орешник. Това е балистична ракета, спори се дали е среден или тактически вид ракета, но демонстрацията беше категорична, че въпросът с червените линии на Путин вече приключи. Значи словесни червени линии повече няма да има. С употребата на Орешник бе ясно казано, че цяла Европа е в обсега на тази нова ракета, която е, и че за сега тя е употребена срещу едно от най-сериозните предприятия на военно-промишления комплекс на Украйна. Там са разрушени 3 подземни етажа, секретни. Производството на техните безпилотни средства е ликвидирано. И това е, разбира се, по-страшното, което всъщност и отрезви, според мен, до известна степен на Запад, това е, че тази ракета съвсем спокойно може да носи и ядрени заряди. Но след демонстрацията на въпросната ракета имаше отново нанасяне на удари с тези ракети, които могат да нанасят в дълбочина на Русия някакви удари. И след това последва още едно изказване такова на Путин с предупреждение към европейските лидери и другите, които участват на страната на Украйна по някакъв начин в конфликта. Според вас, би ли се стигнало до реално нанасяне на удари по обекти в Европа, ако това продължи? При условие, че се засегне, да кажем, Москва по един или друг начин, или някой от възловите военни обекти на Русия, аз не изключвам да бъде нанесен удар по някое от американските
натовските бази в Европа. И тук да отворя една скоба. Наскоро излезе в мрежите една карта за базите, американските бази в страните, които граничат с Русия. И най-интересното е, че докато всички държави, и Полша, да кажем, Германия, разбира се, Румъния с голямата база, имат по една база, България е белязана с 3 бази. И мисля, че Военно министерство или представители на държавните институции трябва да отговорят какви са тези 3 бази в България. Това, че ние ги водиме съвместни обекти, за Русия няма никакво значение. Всичко съвместно с американците е американско. Тъй, че тук според мене при нас е най-лесно, щом са 3 бази, удар се една. Или комуникационният център прословутия във Варна. Тъй, че България е пряко заплашена. Държавната власт дължи обяснение на обществото за ситуацията с американските бази. Смятате ли, че там има нещо така по-специално, за което да представлява интерес за руснаците в тия бази? Ами виж, аз не знам какво точно, не съм военен специалист, не мога да кажа, но си спомням, че преди година, а може би 2, в Уикипедия за базата в Безмер беше написано, че е една от 3-те най-големи бази в Европа на американците. Американска база. Това се въртя някъде и след това изчезна. Сега, например, няма нищо за тази база. По принцип, това е летището на Безмер, то бе разширено, доколкото ми е известно, и може да бъде ползвано и ще бъде ползвано при един конфликт, тъй като това е на брега на Черно море. Искам да отбележа още нещо. Оказва се, че в Запорожка област, тъй като там има 35 000 българи, има немалка част, които участват вече в състава на руските въоръжени сили в специалната военна операция там. И българите оттам изразиха притеснение, че в някакъв момент може да се окаже, че ще се изправят българи срещу българи. Каква трябва да е нашата позиция относно подобни опити за въвличането на България с някакъв контингент там? Всяко наше участие там при евентуално, неприемливо развитие на събитията ще донесе само ущърб на България. Българският национален интерес в момента диктува неучастие в бъдещите операции в Украйна. Ние достатъчно оръжие изпратихме. За да завършим темата за Украйна, последно, що се касае това разрешение за използване на тези ракети, които могат да нанасят удари дълбоко, вие смятате ли го за разрешение или го смятате за участие на западните страни, имайки предвид, че украинците не могат самостоятелно да го правят? Всички специалисти твърдят, че Украйна и украинските въоръжени сили не могат сами да използват тези оръжия. Там има специалисти от съответните държави, които участват пряко в бойните действия. И за това всъщност предупреждението на Путин е, че може да се стигне до удар по центровете, които взимат решения. А
че тези оръжия не могат да обърнат войната, войната се развива вече директно в полза на Русия и затова във всичките предложения или полупредложения, или подхвърляния, или как да го наречеме, на руската страна присъства фразата, че решението на украинския въпрос ще се реши на бойното поле. Това е като предусловие, което полека-лека, според мен, се приема включително и от украинската страна вече. Предложението на Зеленски да се приеме свободната част на Украйна в НАТО, без да се използва член 5, показва, че нещата вече отиват към един естествен завършък. Когато говорим за този глобален конфликт, който тече, защото той не се развива само в Украйна, следващия ми въпрос е събитията от последните дни в Сирия, когато отново започнаха да се обострят нещата, атака на терористи и така нататък. Свързано ли е това обострение с конфликта в Украйна, според вас, по някакъв начин? Щом Русия участва, значи е свързан с конфликта в Украйна. Ето сега руските самолети, заедно с сирийските, атакуват джихадистите. Тъй, че Русия се е намесила, стъпила е там, няма намерение да отстъпва и затова иска, не иска, трябва да взима участие в събитията. И може би един обобщаващ така въпрос. Според вас, какво да очакваме като развитие в това глобално противопоставяне? Вече не само в Украйна, а въобще глобалното военно противопоставяне, военно-политическо и икономическо, разбира се. За сега Тръмп единствено онзи ден заплаши в икономически аспект. Той категорично заяви, даже предупреди и Русия, и Китай, и целия близък да не отхвърлят долара като международна валута. Да не правят отделна валута. И заплаши с 100% мита за тези държави, които си позволят това. Тоест, голямата битка всъщност, и това е целта на екипа на Трамп, да се освободи от военно-политическите ангажименти, свързани с Украйна и с Европа, и да решава икономическите проблеми на световния и на новия световен ред. За сега той не е съгласен с многополюсен. И както е редно, основно средство за запазване диктата и хегемонията си, това е долара. Това са икономическите проблеми. Тъй, че може да очакваме едно оттегляне по един или друг начин, по-бавно или по-продължително, но такава активност от Украйна, а даже и от Европа, за каквато досега е нямало и която всъщност изправя Европа пред съвсем нови предизвикателства.